Много ми стана тъпо за предишното видео, защото чак след като окачих, викам, бате, нещо ми липсва. Ама не съм сигурен какво е. И след това се сетих. Едното от нещата беше интро, другото нещо, дето липсваше, беше аутрото. То в това видео ще направим корекция на едното и официално ще имаме интро. Какво правим днеска? Снимаме нещо, дето да не бъде в населено място, да бъде интересно и в същото време да ни е сравнително близко до София. Реално до тук може да стигнеш дори с градския транспорт. Уж. Примерно след 2 часа в рейса и 1 час ходене, най-вероятно ще стигнеш. Имах някакво много голямо желание да кажа, че е необитаемо и сравнително малко хора стигат до тук и знаят за него, но в същия момент има група хора, дето идват. Най-вероятно не се виждат в кадър, обаче не мога да не го спомена. Худе, ние го спряхме цялото това нещо да им кажем здрасти, ама те решиха, че ще са малко асоциални. Няма значение. Това, че в планината хората са социални и ти казва здрасти, как си, е скам вече. Не важи. Та, сателити. На тази светлина, дето сме в момента, шанса да изкараш някакъв ебати кадър е много малък. Обаче е нещо, дето е сравнително различно. Не вярвам много хора да са били тук от София. И в същия момент има шанс след някаква страшно голяма обработка да ти се получи готин кадър. Та, за разлика от миналия път, в който правихме снимки, днес абсолютно всичко ще е много тежко обработено. И ще фърлиме кадрите сега. То, примерно, не е лош. И то не е лош. Хубаво е да имате някакъв човек, който да снимате за фон, за да могат да станат някакъв такъв тип дистопиан. Са в момента, нали, са модерни и са готини за снимане подобни кадри. Понеже всички имат някакво огромно желание да стигнем до апокалипсис. Това май е било винаги при човечеството, ама в момента има много голям интерес. Какви сте опциите да снимаш извън София? Пейзажи, дет миналия път правихме. Вариант 2 е да си намериш сателитна станция. Какъв е шанса обаче? Ето, малък, но все пак се случва. И вариант 3 обикновено някакви религиозни обекти. Тук пътуваш 2 часа с кола, да снимаш малка порутена църква и си доволен. Сега ще се приближим и най-вероятно ще ни кажат марш, тук ще излезнат с пушките и ще ни разстрелят. В най-лошия случай ще стане по-интересно от очакваното. Нещо, дето е сравнително важно, като се засилиш да ходиш където и да било, фани научи нещо малко от малко е така да имаш да кажеш за фон за тази локация. Аз днеска пак не съм подготвен, така че мога буквално да ви кажа единствено, че това е сателитна станция на един голям оператор или поне така пише на табелата е там. Почти със сигурност е, че 77-ма година тук са излъчили първия български телевизионен сигнал в космоса. Доколко е вярно, нямам представа. Това го пише в интернет и го прочетох. Еса. Може. Може и да не е вярно. Не вярвайте на всичко в интернет, ей. Най-тъпото на ръчно-фокусните обективи и на това да записваш аудио по този начин е, че реално няма как да фокусираш. Кажи ми са, как да въртиш фокус, как да записваш звук, как да правиш каквото и да било. Настрана това, че не знам доколко е интуитивно да се разгръб към камерата. Това са е опит да коригираме ситуацията с снимането в гръб, защото в действителност май не е особено адекватно. Как се случват тия снимки? Ако на някой му е интересно, фърляш някъде маркер, по който да се ориентираш за фокуса. Драмата обаче с това да фърлиш някъде маркер, по който да се ориентираш за фокуса, е, че особено тук, като си на едно поле, деци на майната си, нямаш много участие да го намериш. В смисъл, наистина нямам никаква идея къде го фърлих. А! Его маркера! Ох! Какви са ти вариантите за снимки, ако дойдеш на теория тук на тази станция? Буквално единственото нещо, което можеш да заснемеш, са тия големи чини. Защото в другата посока имаш едно голямо равно поле, на което нямаш много опции. В другата посока имаш една гора. Определено единственото интересно нещо, на което можеш да наблегнем, са въпросните чини. Или, поне така си мислех допреди малко, понеже видях, че от другата страна
има хора, които си отглеждат коне и съответно са си оставили едно малко фургонче, което е готино за снимки в Fuji стил, ако може така да го наречем. Директно отиваме на там, за да видим какво може да направим. Това сега е някаква така супер подходяща ситуация да говорим за това как въпреки, че си тръгнал за едно нещо, по някой път така се случват и се нареждат нещата, че имаш възможност да снимаш нещо, дето да е доста по-интересно. Та в тази ситуация, кога ще предположа аз, че ще ми върже примерно с тия коне? Никога. Определено много яко. Но. Сега доколко е адекватна светлината, дето хващам в момента, на база това каква част от деня хващаме. Понеже в момента е грубо 1 часа. Дори през зимата е прекалено осветено по това време. Така че няма да, така да не са идеални условията, но определено е много по-добре, както казах и предишния път, както ще казвам всеки път, най-вероятно. Да направиш кадър в някакви условия, дето не са перфектни, отколкото да останеш без кадър. Защото в края на деня си направил това, дето те кефи. Да. Добре. Ставаме ги, аз си съществуват на спокойствие. Определено ще имаме някой кадър, който да бъде достатъчно добър, според мен. И за разлика от тези с сателитните чинии, вероятно няма да имат много голяма нужда от обработка.